Връщаме се от Бургас. От срещата с хората, които нахаресват. Бяхме от 4:30. Отивам, гледам една огромна зала за 400 души. Викам, ако наредим първите 2-3 реда, светско, добре ще е. Залата са напълни. И нещата почват да се случват все по-добре. Слушайте го, той момче, то говори вместо мене. Давай. Браво, моето момче. Покажи ги, бе, да ги видят. Всеки ден ги показвай. Обзалагат се, казват, ей, няма пипнем телефоните тази вечер. Ами именно, е това е трагедията. Браво, ето искам да се чуя. Значи, проблема трябва да се казва. Имаше много млади хора, имаше стари хора. Но най-хубавото, което беше, младите взеха думата, казаха нещата, които аз ги говоря от години, осмелиха се да ги кажат, да ги чуят и старите. Социалните мрежи, за съжаление, в днешно време имат изключително много влияние върху младите от тази гледна точка, че ти, когато си високо в йерархията на обществото, имаш влияние върху него. За съжаление, в днешно време простотията ти дава, тя ти дава слава. И ти, когато искаш да си успешен, ти подражаваш на тези, които бълват простотия, а не тези, които искат да те научат на нещо кадърно. Момичетата танцуват с други момичета. А момчетата танцуват с скалистите. Те отиват, канят ги, момичетата не искат. Те са мляскат една друга. Наскоро ме попадна клип от тази годишните балове. Положението не е много различно. Това е секс изобщо, бе. За съжаление, 3 пъти повече порно и 3 пъти по-малко секс. За съжаление. Възрастните, да не кажем, някоя се обиди. Но атмосферата беше невероятна. Няма нищо по-хубаво от живия контакт. Хората да се виждат, да си говорят на живо, не да чатят, не да онлайн, но на живо. Нищо общо няма, дори да си говориш по телефона и да се гледате, отколкото живия контакт да се видят хората. Тяхната цел е ние да станем не човеци, не супер човеци, както казаха с изкуствения интелект, а не човек. Виждам, че има хора, които искат да живеят нормално. Има хора, които искат нормалното да се върне, а не ненормалното да е модерно, а нормалните да изглеждаме ненормални. Нещата станаха, според мен, Ловеч малко тръгнахме Фалстарт, долу-горе биваше, Плевен, Бургас стана уникално, нямаше никакви тъпоти, никакви простоти, никакво заяждане, интелигентни хора, млади, възрастни. През последните 2 години аз съм ръководител на нашата бригада. Всъщност, когато няма бригадира, аз мен ме оставят бригадир. На колко години? На 22. Искам да благодаря за тези всички неща, които ни казваш, младите, да вземем на почти да спортуваме, което е най-важното естествено за един млад човек. Браво. Искам повече от нашите набори. Да са машкари. Ще се опитаме. Сме него. Просто това си купи държавата, а не от такива глупости американски. Ега, той ми хареса. Да. Не е скривени, не е такова, его. Да. Истински момче. Пак искам просто с ръката. Искам да го изгледате, вижте. Накрая трябваше да приключим 15 минути по-рано. Наредиха се хората, поне стотици, десетки, айде да кажем, но над 100 души бяха, които чакаха просто да ми стиснат ръката. Така е две думи. Много млади хора казаха, бат Киро, благодарение на теб съм с телефон с копчета, благодарение на теб не вземам стероиди, благодарение на теб тренирам правилно. Благодарение на теб разбрах много неща за живота. Значи се оказва, че имаме някакъв шанс
И не трябва да слушам тапаци, не трябва да се влияя от тях. Вярно, те са пъти повече, но ако искам нещо да направя за моите внуци, за вашите внуци, за нашите деца, за вашите деца, трябва да ги продължа тези неща. Ще ги продължа. Но искам да изгледате и да видите. Аз съм трогнат. Искам да благодаря всички хора, които дойдоха. Добре дошъл Бургас. Добре дошъл Бургас. Радвам се, че дойде Бургас. Трябва да ви кажа, че 20% от хората не бяха от Бургас. Бяха от околията, бяха от Нова Загора. От много места. Хора дошли да ме видят с това момче, което за мен е огромна чест. Някак си ме задължават да продължа да ги правя тези неща, а не само да гледам всякакви тапаци, когато ти говорят и ти почваш влияеш се, бори със себе си, всякакви зависници, интернетни герои. Затова аз ще продължа тези неща и след изборите. Ще видя как ще го направя. Трябва да ви кажа, че енергията е невероятна. Ами именно, ето това е трагедията. Браво! Ето искам да се чуя. Значи, проблема трябва да се казва. Вие нямате социален живот. Нямате. Да, ма, виждаш ли, че почва да ви липсва. Ви усещате, че нещо не е наред. Хората са положителни, засмяни, доволни, че са ме видяли на живо, че съм ги уважил да отида и да проведем един нормален разговор, както си говорят хората. На ти, аз, когато си говорят хората на ти, се сближават, на вие се отдалечават. Говоря, когато са в парламент, когато има етикет, да, но аз съм отишъл като нормален човек, като баща, като дядо, като съпруг и най-вече като българин, който иска тая кочина да стане рай. От рай я превърнахме в кочина и като се срещна с хората на живо, имаш всякакви лекари, лекарки, учители, тапаци нямаше да врякат, да тюкат, да крякат, нищо. Млади хора, възрастни хора, от всякакви възрасти имаш. Но най-интересното беше, че младите съм им повлиял положително. Живи и здрави! Искам да те поздравя. На мен лично съм им помогна с твоите клипове. Не съм се чувствал добре. Гледал съм години наред. Вдъхновяваш ти, вдъхновяваш ме. Дай Боже, дай Боже и вдъхновява. И това иска да ти кажа. Не на наркотиците, не на шарената идеология. Да искат да се учат, да искат да фанат занаят. Което според мен е правилният път. Колкото и да ги яд нашите зависници, и сме най-добрици. Да събереш 400 души, 300-400, без да врякаш, да крякаш, да правиш панаири, а да дойдат заради теб и заради това, което вършиш, е голям кеф. Да не си певец, да не си актьор, нещо, а заради самия теб, заради това, че си човек. Цялата среща, уникалната, която ви казвам наистина нещо невероятно, е качена в Patreon и който иска, може да изгледа там и да стане наш абонат. Така че, който иска, може да изгледа. Не е в YouTube, по простата причина, че аз говоря както си говоря. Но има много душмани, които ще докладват и за това. А пък и тези неща всичките, после които ще ги правим, сега ги плащат други хора. По-нататък, ние ще ги плащаме
и за всичко, както знаете, трябва пари. Така че, хем ще видите нещо хубаво, хем ще ни помогнете. Чао!